Можете ли да си представите място, където всеки ден се събират студенти от повече от 44 страни по света? Това място е точно зад нас – Медицински университет Варна. На 23 септември тук стартира учебната година и са студентите, които ще изучават дентална и хуманна медицина на английски език. Вижте как започна тя. Събитието започна с подробно представяне на преподаватели и студенти от напредналите курсове, които ще бъдат съветници и първи помощници на новите ученици. Имаше възможност и за задаване на свободни въпроси. А една от дискусиите пък беше под надслов «Как да оцелеем във Варна». Where are you coming from, guys? I'm from UK. От Великобритания. Аз съм от Уелс. Как избрахте Медицинския университет Варна? Чухме много наши приятели, които сега ще бъдат втори курс. Искахме да дойдем тук, защото разбрахме, че университетът разполага с високи технологии. Преценихме, че обучението с помощта на технологии е прекрасна възможност. Какво очаквате? Много напрежение, много сериозна, тежка работа. Знам, че този семестър ще бъде много труден, с много тежки изпити, но вече имам опит с това и се надявам, че плавно ще успеем да се впишем. How did you know about the Bulgarian Medical University? Как разбрахте за университета и как го избрахте? Приятел учи тук вече от година и ми каза, че е страхотно. Затова избрах Варна. А как избрахте да учите точно медицина? Няколко години мислих за това. Просто е нещо много интересно, вълнуващо и това искам да правя. Вече съм работила в болница около половин година и все още ми харесва. Просто е изумително и невероятно и наистина това искам да работя. Какво си работила в болницата? Работих с пациенти, нещо като медицинска сестра. Вече намери ли тук приятели, с изключение на човекът, който те е препоръчал университета? Много приятели. Вече ходих на Златни пясъци, на плажа, из Варна и срещнах много приятни хора тук. За сега, как ти се струва във Варна? Много ми харесва. Вече бях тук през юли, на почивка. Исках да видя града, защото никога не бях идвала преди. Това е първият ми ден тук, но е доста хубаво. Студентите са мили, персоналът в университета също. Помогнаха ли ти да се справиш с намирането на жилище? Да, има организация, която ми помага за настаняването. Какво очакваш от България и от университета? Много хубаво образование, надявам се. Намери ли вече приятели? Да, много приятели. Срещна ли вече българи? Какви са впечатленията ти от тях? Изглеждат много мили. За съжаление, все още не можем да си говорим, но надявам се скоро вече да можем. Where are you from? From Germany. Откъде си? От Германия. Как разбра за Медицинския университет Варна от приятели ли? От една организация, която ми изпрати тук. Как избра България? Варна ми харесва. Била ли си тук и преди? Не, но сестра ми е била и ми каза, че тук е много хубаво. Търсихме университет, в който се преподава на английски, защото искам да работя в чужбина. Затова търсих качествен университет с преподаване на английски и така намерих този във Варна. Втори мисля, че е много хубав, а и градът е хубав, с хубаво топло време. Били ли сте тук преди? Това е първото ми посещение. Намерихте ли вече нови приятели? Да, ние двамата, например, се запознахме на теста, който правихме в Германия. А и тук е много лесно запознаването с други студенти, защото програмата е много добре направена и непрекъснато сме заедно, срещаш се с много хора. Имате ли вече някакви впечатления от хората и обстановката? Нищо лошо, естествено. Понякога е малко трудно да се разберем, но хората са страхотни и всичко е супер. Какво очаквате от тази първа година?
ще бъде трудно. Определено така изглежда. So, how did you find the Bulgarian university? Как намираш университета? Доста е добре всъщност. И преди съм учил в чужбина, но този е много хубав. How did you choose it exactly this one? Как го избра? Избрах го, защото е на плажа и исках да уча в чужбина. До тук какви са впечатленията ти от България? Само от седмица съм тук. Видях само морето и хората до сега и много ми харесват. My apartment, the sea and some very nice people around here. Did you try already, for example, some Bulgarian kitchen or something? Да, особено много риба. И хареса ли? Да, страхотно е. Здравей, Маги, ти си част от организацията на събитието, което посрещна чуждестранните студенти в Медицински университет Варна. Разкажи ни малко повече как се случи това и какво предвиждате за тях. Организацията започна още лятото. Тя беше основно чрез Фейсбук. Координирахме редица събития, като например посещение в екопарка, за днешния ден на отворените врати, също така много презентации, представящи различните организации в университета, как те могат да оползотворят свободното си време и различни активности, като например посещение на различни забележителности извън града, което също включва много от нашите колеги, основно от чуждоезиковия департамент, защото те са тези, които имат опит и те са тези, които знаят какво ще е най-интересно на колегите им. Ти си едва втори курс. Как се включи в организацията на това? Как другите студенти от първи или втори курс също могат да достигнат до това, ако искат да помагат на чуждестранни студенти? Ами, винаги можеш да участваш по какъвто и да е начин. Аз още откакто съм в студентски съвет, имам доста тясна комуникация с колегите от англоязичната програма и съответно следя какво се случва при тях. И поради тази причина счетох, че мога да оползотворя няколко дни от лятото и съответно сега по време на учебната година, като помогна за организацията на нещо такова. Спри се на някои от моментите, които са предвидени в програмата за тази седмица. Ами, например, за тази седмица е предвидено в петък посещение в екопарка, което също, че ще бъде посетено от много колеги. А чуждестранните студенти за сега имат ли интерес от българската култура? Какви са впечатленията им? Споделят ли с вас нещо? Ами, първоначално все още са стреснати, все още се интересуват на съвсем примитивно ниво, откъде мога да си купя апартамент, къде мога да си купя мебели за него и така нататък. Вече по-нататък идва момента, в който искат да се запознаят с нашата култура и винаги има един интерес между хората от българоязичната и англоязичната програма, но се получава един момент, в който и двете програми имат интерес една към друга, но няма застъпване между тях. И тази бариера е хубаво да се преодолее, колкото се може по-скоро. Без съмнение, вълнението от първия учебен ден бе голямо. През цялата седмица студентите ще бъдат заедно на разходки из бележитите места на България, като Велико Търново и Трявна.